Детски празник Усмивка е събитие, което организира община Враца с цяло. До сега подобни празници е имало в града, организирани от различни организации и фондации. Доста скъпи събития. Преценихме, че ние имаме достатъчно ресурс и капацитет да организираме сами подобно събитие. Идеята е на 10 юни в събота на площад Христо Ботев да поканим всички местни творци, художници, артисти, хора, които се занимават с различни професии, свързани с изкуството в нашия град, така че те да презентират своя труд, своята професия, своето умение и как да привлекат децата на Враца. През целия ден ще има събитие, което всъщност се открива в 10 часа сутринта. Ще е през целия ден. Ще има изключително много атракции за децата, както културни, спортни, творчески, ще има рисуване, ще има много забавления, свързани с песни, танци, аеробика и много други неща, за които сега ще ви запозная заместник кмета Пети Дълчева. На вечерието сме на един от най-очакваните сезони, именно лятото. Но месец юни все още е много изпъстрен с много събития. И понеже на въпроса как се чувствате да не ви отговаряте зле, а ние наистина възрастните може би даваме и такава визия, ние искаме да усмихнем младите. Защото от тях започва промяната. Затова нарекохме нашия празник Усмивка, защото искаме за съвременния врачанин да се говори с добро, с усмивка и с така ни заслужаваме друго отношение хората на Враца. Защото наистина сме много различни, много иновативни и много предприемчиви и много водещи всеки в своята сфера, но искаме да сме по-позитивни, по-усмихнати и по-фаворитни. Така да ни възприемат хората в страната, т.е. на отговор как се чувстваме, винаги да сме добре. Затова нарекохме празника Усмивка и понеже въпросите до сега за всички събития, които организираме, беше ще бъдат ли безплатни, да. Този празник организираме абсолютно с свои сили и средства и той ще се проведе на 10 юни 2017 година, както каза господин Каменов на площад Христо Ботев. Както виждате, поредна инициатива, на която нашия екип иска да оживи нашия прекрасен площад, да го изпълни със съдържание, а този път и с много усмивки. На площад Христо Ботев ще бъдат разположени много безплатни арт-ателиета, където деца от различна възраст ще могат да практикуват различни дейности, от малки до големи, ще има много и различни атракциони, ще има спорт, ще има културни ателиета, ще има най-различни манипулативни дейности. Една от изненадите тази година в това събитие е, че сме подготвили талончета, на което всяко дете, включило за конкретно ателие, ще получи по едно печатче. Събравите над 5 печатчета в картончето, което ще получи на входа на детския празник, има опция на половин час да получи награда. Т.е. ще има специална вълшебна кутия, от която ще се теглят имената на децата, които ще имат специални награди. Нека да оставим и малко изненади. Така че заповядайте на 10-10 часа, каним всички врачани, всички родители с малки деца и с по-големи на прекрасното ни събитие, на което да усмихнем нашите деца. Официално, всъщност празника сме предвидили да приключи към 13.30, но докато има деца, всички ателиета ще работят. Има се предвид това, че синоптичната прогноза е за горещ ден. Но всичко е разположено под шатри с цел превенция и защита на децата. И всички дейности ще се реализират от учители, ученици, аниматори. Ще бъдат много атрактивни.